Кажем се Калин Валерев Атанасов. Занимавам се с американски футбол вече 2 години. Активно игра за Софийските войни. На позиция DB. Аз съм Ивайло Симов. Тренирам американски футбол от 1 година. Много ми харесва този спорт поради няколко причини. Първо, че е контактен спорт. Второ, че развива структурата на тялото. И трето, че има много мислене в този спорт. Казвам се Николай Георгиев. Игра американски футбол от 1 година. На позицията квотербек в Софийските войни. За спорта мога да кажа, че изисква много тренировки, следователно много хабелена енергия, за което си трябва пиене на вода и подкрепа по време на тренировките. Тренирал съм различни видове спортове, но осъзнах, че американският футбол е наистина спорт, който е подходящ за моето телосложение, тъй като е доста контактен, доста така, масата ми помага в него. Футбол е един доста контактен спорт. И за да поддържаш някаква сериозна форма, за да бъдеш така, достатъчно добър на терена, трябва да тренираш целогодишно. Екипировката ни е много, много тежка, спарва през лятото особено, много е трудно. Цялото тяло се натоварва, крака, ръце, рамена, потиме се в тази жега, в тези температури, наистина е много тежко. През лятото е доста трудно да се тренира, тъй като температурите са много високи, изморително е и се налага да пиеш много вода, за да се хидратираш достатъчно. На тренировка, може би 5, дори 6 литра вода на човек си отиват. Особено човек с така моето усложение се нуждае от повече вода. Лятото е доста трудно да тренираме с екипировката, защото тя е тежка, запарява и по този начин доста се потим и става доста тежко да тренираме. И повече се изморяваме, отколкото обикновено, когато сме без екипировка или по-хладно времето. Значи вода пия около 3-4 литра на ден. Без тренировките. По време на тренировките стават около 5-6. Средно на тренировка по 6 литра на човек, разбира се, защото трябва да се поддържа телесната температура, трябва да сме студени, трябва да сме добре хидратирани, защото трябва много вода на мускулите, на ставите. В американски футбол много вода се изисква. Значи на тренировка пием по доста вода, по принцип. Аз лично пия по около 4-5 литра. Защото е необходимо за всеки един спортист да бъде винаги хидратиран. Най-добре е да се пие само вода, защото стимулира мускулите и те се нуждаят само от вода. Химията изчезва след един час, водата остава. Зали спорт, който тренирам, се налага да пия по 3-4 литра вода, понеже много се дехидратирам заради екипировката, като избягвам да пия минерална вода, различни видове безалкохолни. Пия всякаква вода, минерална, но най-вече предпочитам да пия вода от чешмата, извор на всякаква вода. Средно на ден по 4 литра вода. Това е минимум, който човек трябва да приема, според мен, защото 90% от човешкото тяло е вода.